Давай. Това са новите... Ако искаш по-скоро да ги обърнем, понеже те са някакви такива форми, в смисъл. Да. Аз ще ги снимам и отблизо, брат. Това са новите близалки, те разправяй. Да, бе. Какви са продуктите? Еритритол, някои с кокосова захар, нискокалорични. Те са с кокосова май, нали? Хелти. Те са с еритритол. Найс. Много са добри. Различни форми. Супер яко вече. Производството върви, виждам. Да, бе, цветенца, неща. А колко време ти отнема, брат, да направиш едни такива произведения? Като си схвана нещата, около 20 минути. Супер яко. Тоест мога да произвеждаш на килограм. Стига да имаш. Ама трябва да свикнеш, то си е тайминг, в смисъл как комбинираш нещата, колко първоначално оставиш, нали, захарта да се разтопи преди да добавиш другите съставки. Нали, също и колко се загрява преди да го спреш, понеже си има една така специфична температура, където вече може да са твърдени. Ама вече си го разбрал, това е важно. Да, бе. Да. Nice. Нюансите, какви неща могат да се объркат, там вече ароматите, нещата, които трябва да се добавят след това, нали. Колко трябва да охладел, нали, за да сложиш нещата и... правиш ли някаква така смисъл между, как се казва, въглехидрати, протеини и някакви такива шитове смисъл правиш ли? Може да се добави, но главното, което има в тях са въглехидрати. В случая въглехидрати, да. Заради съставки. Защото, нали, имаше някакви първите там серии, нали, имаше някакви там... Чия протеин, някакви такива. Могат да се добавят, да. Могат, в смисъл, може да се добавят и подправки, в смисъл джинджифил, нали, може да се добави канела, може да се добави ябълков сок, портокалов сок, а те всъщност имат витамини, понеже са в една порция слагам 2 лъжици ябълков сок. Нали, за вкус, така че в смисъл изпарява се водата, обаче витамините остават. Трябва да вземем вече от тему такива опаковки. Супер. Да, ще купя едно специално за опаковане. Точно тея големите. Искам така смисъл да мога да ги опаковам в нещо, да ги затворя и тук, нали, да се затвори. Да си изглежда като... Супер найс. Главни в София.